кажете за протокола вашите имена, да можем да... Ивелетка Недялкова се казвам, детска учителка по професия, 42 години педагогически стаж, в момента пенсионер. Заповядайте, да, на микрофона, ще ви изчакаме. Така, защо съм тук? Защото не съм съгласна с тази така наречена синя зона. В синята зона има много скрити и подводни камъни, които минават покрай уж, че желаете да направите добро движението в Шумен. А аз мисля, че това нещо се прави за пари. И преди малко го видяхме. И всичко това ми заприлича много на детската приказка "Новите дрехи на царя", когато царя е гол. Видях го и ми е срамно, и ми е обидно, че имаме такива хора, които управляват. И че аз, господин кмете, ако сте тук, участвах в предизборната ви кампания и всеки ден от къща на къща ходих. Спечелихте 75%. И какво? Да ви видя, че се обърнат срещу хората. Ами кажете сега, аз куцам. На 74 години съм. Хората на моята възраст обикновено куцат и нямат телка. Как ще се придвижа аз и как ще живея нормално? Да отивам до центъра, да плащам по 1,20, то такса ще расте. Да плащам всеки път по 5 пъти, по 10. Учителската ми пенсия докъде ще стигне? Ще има ли какво да ям? Ще има ли какво да ям, ми кажете? Ще бъда ли жива? Заради алчността на някои хора. Срамота. Срам ме е. Това е първото нещо. Второто нещо. Каква е тая дискриминация? Едни ще плащат, други няма плащат. Едни ще имат процент с намаление, други няма да имат. Значи едни ще са роби, а други са господари. Така ли? И вие сте сред господарите. Не искам да ви обидя. Просто ме убедете, че мисля грешно. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Когато дойдохте в Елино, обещахте, че едва ли не цветя и рози ще има в селото. Да отидете в селото, пътя е гигантски слалом. Гигантски слалом е. И не е само Велино. Всичките ни села са такива. Вие тук си говорите за някаква фирма на нашите хора, която ще вземе 20% отстъпка от нашите пари. От нашите пари, от нашето шосе. Защото шосетата са наши. Ние ги строихме на времето. Аз съм на 74 години. Знаете ли колко ленински съботници съм работила? Знаете ли колко пари, колко по 25 работни дни дадахме горе на паметни 1300? А сега като отида ще ми искате пари. Вижте Запада какво прави. Вижте Запада какво прави. Безплатни Майорка. Безплатни градски автобус е безплатен за всички. Курортите там, въпреки че вземат толкова много пари, безплатни автобуси за местните граждани до Палма, до столицата. Безплатен басейн, безплатни спортни зали. Това е Запада. Това е капитализъм. Ние сме в единия крак. С единия крак в социализма, с единия крак сме сега в капитализма. Съжалявам, намираме се в период на начално натрупване на капитала. И много дълго продължи този период. Вече трябва да свърши. Вече трябва да свърши, да се обърнете към хората, защото без гражданите на Шумен и Шуменската община, вие сте нищо. Ние сме общината. Вие сте само изпълнител. Извинявайте, аз съм много емоционален човек. 42 години съм детска учителка. Трябва да съм емоционална. И 42 години живях честно. Една стотинка не съм ограбила от държавата. Напротив, внасяла съм. И какво да видя на моята 74 годишна възраст? Срам ме, разбирате ли? За мен това е... Не мога да го изкажа с дума. Такъв срам,
такъв позор, че мен не ми трябва да ходя на шоу, ами ще започна да идвам на всяка сесия тук да се забавлявам. На какво прилича ми, кажете? Ние, гражданите на Шумен, гласувахме. Аз толкова бях щастлива, когато ви избраха за кмет. Нямате си представа колко... викам, какъв умен човек, как добре говори. Ама май е вярно, че когато устата е сладка, сърцето е бодливо. Недялкова, благодаря. Само извинявайте за секунда. Да. Как ще ми осигурите да се придвижвам спокойно до града, до центъра, да ходя спокойно на лекар, без да плащам? На 74 години съм. С моята учителска пенсия не мога да плащам, освен да легна и да умра. И освен това, в тая наредба има и още нещо. Парковите, 150 лева глоба. Значи като умра, трябва да сляза от ковчега, да отида пеша, защото няма право да се премини през парковите. Да отида и там за оная госпожа, дето е дала идеята. Да отида пеша до гробищата, до гроба си, да легна, защото иначе ако ще ме закарат с кетавалката, трябва да стана от гроба и да ви платя 150 лева глоба. И ограничавате бита на българина, на шуменица, да ходи горе на природния парк. Благодаря ви, госпожо Недялкова. Нека да дадем възможности на другите. Прочетете си хубаво наредбата и я осветлете. Благодаря. Разбирам ви, много ви да можем да благодаря. дадем възможности на господин Недялков. Само внимавайте там за стъпалото. Да. Господин Недялков, и вие 5 минути имате, за да можем да... И още неща, съм член на БСП от 73-та година, отказвам се от партията. Господин Недялков, заповядайте. Добър ден на всички, казвам се Недялков. На предното заседание беше споменано 2 пъти името ми и нямах възможност да дам отговор на 2 души, Павел Карайонов и колеги, слушайте гражданите, моля се. Бредянов. Затова искам да довърша това, което тогава трябваше да го кажа като отговор. Значи, да, наистина съм член на Българското Малко по-близко. Да, наистина съм член на Българска социалистическа партия и да, наистина съм участвал в... Аз съм длъжен да отговоря, защото вие тогава ми дадахте възможност, обаче следствие на създалата се обстановка не можахме да си отговоря на въпроса. Затова ползвам възможността да си отговоря на въпроса. Тоест, аз съм член на партията, участвах активно в кампанията на господин кмета и бях щастлив с неговото избиране и с вярата в това, че той ще се грижи за нашите права. Аз говоря по точката, не ме занимавайте, защото в момента ми отнемате времето, господин адвокат. Заместник председателя да не се намесва в работата, когато не е председателстващ той. Нека да говорим. Ето 2 минути вече ги няма, заради господин адвокат Оздаре. Заповядайте. Говоря. Господин Обретенов, нека да... Колеги! Да. Да, заповядайте, господин Недялков, да се изкажете. Значи, продължавам. Участвах активно в кампанията на кмета. Кмета обеща, че няма да работи заедно с статъквото и ще защитава правата на гражданите в града. Ние му повярвахме и започнахме да работим за него. Какво се получи обаче в действителност? Всички видяхте. Няма да спирам на политическата история. Само искам да добавя още едно нещо. Вследствие на всички действия на ръководство на нашата политическа партия БСП, които целят отнемане правата на гражданите, аз не мога да остана безучастен и за това се отказвам и аз от членството си в тая партия. С това темата не е приключила. Имам сега и отговор към господин Павел Караиванов. Не знам дали сте запознати.
Темата в БСП с синята зона не идва сега и не идва тук така. Значи, когато беше предизборната кампания на господин кмета, беше подложено на обсъждане в вътрешно събрание на Българската социалистическа партия и всички тогава радушно, за единно решиха да приемат отнемане правата на българските граждани в нашата партия. Бях единствения против. Тоест в момента ние гледаме едно продължение на тая тема. Така че да знаете, че Българската социалистическа партия изцяло цели отнемане правата на нашите граждани. Край с политиката, минаваме към точката. Нека по точката... А сега, може ли да пуснем малко картинки да погледаме? Две снимки е изпратил господин Недялков. Какъв ред колегата се изказва? Много ви моля, колеги, за уважение към изказващия се. Ама господин Петров, на пленумите на БСП е така, вие не сте били, не знаете. Госпожо председател, регламентираната почивка може ли да се ползваме? Нека да се изслушат гражданите, ще обсъдим Значи, за когато не искаме почивка, не давате. Когато вие кажете почивка, излизаме. Значи, вас ви нямаше в залата, а нека от сутринта от 9 часа са тук гражданите, за да дадем възможност да вземат отношение. Това беше идеята. След изслушване на гражданите искаме почивка, госпожо председател. Ще гласуваме процедурното предложение за прекъсване с оглед на правилното. Нека да оформим, колеги. Значи, първата снимка виждаме... Колеги, Нека да говорим все пак, да се изслушаме. колеги... На първата снимка виждаме тротуара на улица Университетска. Размер на тротуара, построен през социализма, е 4 метра и 50 сантиметра. Напълно запазен тротуар. Фирмата изпълнител в момента го унищожава и го свежда до размер 1,60 м. Ако сложим бордюрите, става 1,80 м. Тоест, ние предлагаме на българските граждани или на шуменци да унищожим старото наследство, което имаме, което е, пак казвам, 4 метра и 50 и го намаляваме на 1,60 м. Следваща снимка, моля. Недялко! Тротуара беше направен 2014 година, не да прекараш глупости. Този тротуар е... Този тротуар е правен 2014 година. Аз не мога да разбера. Колеги, предупреждавам. Колеги, аз не за вас, репликата не е към вас. Ще предупредя колегите, които прекъсват многократно изказващия се гражданин за спазване на реда в залата. Господин Георгиев, много ви моля, многократно, не вас конкретно, но около вас, предупреждавам да имате уважението към... Много ви се моля за сериозно отношение и да запазим реда в залата. Няколко пъти се наложи да прекъсваме изказването на гражданина. Предупредих, след като се изслушат гражданите, ще прекъснем за регламентираната почивка. Не можем да чакаме гражданите да чакат 60 минути, докато трае регламентираната почивка. Ще прекъсна за почивка, нека да изслушаме търпеливо гражданите. Заповядайте, господи... Ами, вие го прекъсвате. Много ви моля да не изпадаме в диалог. Заповядайте, господин. Това е продължението на тротуара по посока на КАТ. Там тротуара стария е бил, не претендирам, да не казвам и социализъм кога е строен, там размера му е бил 3 метра и 50, намаление на 1,40 м. На 1,40 м, забележете. Това е в момента строителството на нашата администрация на господин кмета. Следваща снимка, моля. Следваща снимка, моля. Това е вече изграден тротуар. Ако виждате там тротуар някъде, миналата година това е улица Кобрат, която граничи с булевард Плиска. Виждате ли в момента как господин кмет и администрацията на Шумен изграждат бъдещите тротуари на града? Следваща снимка, моля. Ето, това също е изграден тротуар от миналата година на улица Кобрат. Има приемен ден кмета. Следваща снимка. Госпожо председател, кмета има приемен ден. Тези неща могат спокойно да приемем. Госпожо Йорданова, предупреждавам ви да спазвате реда в залата. Следваща снимка, моля. Много ви моля. По коя точка има отношение? За синята зона. Да. Колеги.
Добре, както и да е. Приключваме с снимките, както и да е. Да, разбрах. Защо ви показах снимките? Защо? Обяснявам. Защото снимките са ни свързани с синята зона. Тоест, вие искате в момента да отнемете правото на гражданите да паркират със своите автомобили в централната част на града. Госпожо Йорданова, предупреждавам. В същото време гражданите трябва да използват в такъв случай краката си и да ходят пеша по улиците на града. Обаче, когато ви отнемете правото им да вървят по тротуарите, тъй като тротуарите в града са почнати да се смаляват още от миналата година, с снимките, както видяхте, това бяха снимки на завършени тротуари, първите не. Тоест, вие им отнемате правото да ходите по тротуарите. На практика хората няма къде да почнат да ходят. Нито с автомобилите си, нито с краката си и трябва да плащат за всяко едно действие. Освен това, тротуара, който показах с стълба, който отива към КАТ, господин кмета беше обещал, че едновременно ще вкарват електричество, ще вкарват ВиК система, всичко ще се прави преди да се направи тротуара. Няма такова нещо. Цялата улица няма един стъп за осветление. Ако тръгнеш по нея, цялата е мрак. По-нататък, пак във връзка с наредбата, която в момента се опитвате да приемете. Вие искате на практика хората, които ползват тротонетки и велосипеди, да се движат в града на места, където скоростта на движение не е 50 км в час. В същото време вие става въпрос за улиците. Вие не им давате възможност да имат алеи, по които да се движат. Старите тротуари, които ви показах, са с големи размери. 4,50, 3,50 и дават възможност и на тротинетките, и на велосипедите да се движат по тия тротуари. Обаче вие съвсем целенасочено смалявате широчината на тротуарите. Времето ви изтече, господин Недялков. Добре, само два въпроса задавам и приключвам. Защото все пак имам право да задам въпрос. Единият въпрос е към Ива Вълчанова, тъй като тя е представител на Комисията по дискриминация в Шумен. Само да кажа, че въпроси може да задавате към администрация. В съвсем различна процедура ще имате възможност. Добре, въпрос към кмета. Защо след като иска да създаде удобства на гражданите в центъра на града с така наречената синя зона, не я направи безплатна? Защо му трябват пари? Нека да е синя зона, безплатна за гражданите, всички тези забрани и ограничения, които иска да ги въведе, но да е безплатна. Благодаря ви, колеги. След изказването и даването на възможност на гражданите по точка 7, професор Христов, заповядайте. Лично обяснение и прекъсваме заседанието за 60 минути. Прекъсваме заседанието. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници, господин Недялков явно искаше да докаже, че кмета не работи. Предложението, което прави за безплатна синя зона, аз не виждам къде да даде един пример някъде в света да има такова нещо. Ако има, да го направим, но няма такова нещо. И всички водещи европейски градове, където госпожата, която преди него се изказа, да даде пример, в кой от тези градове няма синя зона. Няма такъв. Няма водещ европейски град, в който да няма синя зона. И не може ние да гледаме и да се стремим за доброто от Запада, само по определени въпроси, а по тези, които някой не е съгласен и да излиза и да оклеветява по този начин. Само сега не се оправдавам, но тези проекти, за които в момента говори господин Недялков, са ни наследени. Аз не казвам, че не са правени. Напротив, проектите са съобразени с нормативната уредба и се правят и ние ги изпълняваме така, както се е заложено. Ние не можем да направим друг проект.